Така, здравейте от мен, нека с втори епизод на Minecraft Survival за Brutal TV. Хубаво, имаме една радостна новина, те вече имат, нашият клан вече има профил и в YouTube, както и значка Cool, което Enderman, да, както виждате, което значи най-просто, че вече ще мога да снимам повече, както и мога да говоря глупости, разбира се. Но това няма голямо значение. Сега ще трябва да си доразширя апартамента. Само, че при това ще трябва да хапна малко. И днес, както и казах, епизод ще е дългичък. И да се надяваме, че ще ви хареса. Ще трябва да си направя торчове. Да, ще ми трябва и кол, разбира се. Ще трябва да потърся някъде. Но в днешния епизод мисля да си направя дома като хората. Смисъл хубав, да кажем. Поносим. Не някаква дупка, каквато има в момента. И на всичкото отгоре... Какво друго? Да. И ще си направя торчове, кол и такива работи. What the fuck? Това не го бях виждал достатъчно, няма значение. Така да махнем земята. Още че махнали това там последното парче земя. Излизам отвънка. Торчове. Как да направя торчове по дяволите? Без кол. В онази пещера, която видях, ще сляза да си взема кол, няма как да стане. Без да го направя. Също така ще трябва да си стопля пържолата и вече стана малко по-светло, което е хубаво. Така, да си направим инструменти. Първо, разбира се, те са и много важни. Базик ще се смене. Изпече се пържолата. Хубаво. Така, първо един меч, после кирка. Така, кирка. И най-накрая, разбира се, дърворезачка. Такова да е. Не дърворезачка, по дяволите брадва. И всичките те дървени, камени. Не дървени, обърках се. Така. Да си покрием хрълпата да не измръзва. И да ходим на улов. Ауч. Това чак аз го усетих. Ще трябва да се поразбърза малко. Това ми е първата храна, като за сега. Оттук мога да си взема за... Аз мисля за напред къщата ми да е. Тук... Yes! Още, че не виждам много добре. Този айрон, аз не мога да го вия много добре. Обзето. И ако взема падна малко по-надолу, не се знае какво му остане. Така че за сега няма да експериментирам. Лошото, че май настъпва нощта. Днес ще поизбия малко зомбита. Но преди да настъпи нощта, ще се прибера вкъщи. Заключу съм. Не знам само дали аз ги чувам. Дали аз не съм стал някакъв шизофреник. Не знам дали вие не чувате нещо като крипъри. Не, да, крипъри или скелети, нещо такова. Така да си залостим вратата, да си изпечем малко пиле. Това вече е друго нещо свето. Омага! Това е най-лошото нещо, което мога ми се случи. Да, телефона ми позвъня, разбира се, в един момент. Нямам вълна, не мога да си направя легло и да спя. Разбирате ли какво означава това? Че цяла нощ трябва да правя нещо. Аз няма какво да правя. Това е най-големия ужас, който съм преживял някога. Най-големия просто. Дори да... това е. Дори да изляза отвън, почна да се бия с зомбита.
О, боже, сериозно ли? И ми сега ще горя кожа. Ако мога, разбира се. Yes. Умен съм. Да, ще го изключвам за около една минутка сървайвал, само да звънна. Извинявай тебе. Така, извинете, само дето ми звъннаха малко. Добре. Кажете ми се само какво да правя без светлина. Омага, аз нищо не виждам по дяволите. Аз виждам нещо. Най-накрая малко светло. Вече нещо друго. Не знам какво друго мога правя, освен да се бие с зомбитата. Сега ще направим така. Оставям всичко тука. Просто оставям всичко тук. Отивам се бия с зомбите. Взимам само меча. В честа ще си оставя всичко. Ако умра, няма да е нарочно, но какво да се направи? Това, така, всичко. Това го оставям в честа. И си взимам само храната с мен. И отивам да се бия с зомбите. Само да и видим къде са. И сега ще се окаже, че няма никъде. И ще е много епик. Да, няма зомбита. Омага. Защо няма зомбита? Аз играя с зомбита. Някакъв ден съм го пуснал без зомбита. Тъпо слънце. По дяволите. Тук малко ме съмнява нещо. По дяволите няма зомбита. Аз съм излязъл за да се бия с зомбита, то няма такива. How the няма ми бе, пръч. Хълк. Така, да. Пясък мога да си взема. Освен това не трябва много да си... Не трябва много да си използвам меч, защото не си знае кога ще свърши. По двама ли ми идват вече наведнъж? Трима! Кетчмая 2.12 тук. Тук някъде се спарват, 100%. Няма как да ми идват толкова много наведнъж. Ако не се спарват Вау! Даже и крипър идва. И тук стана арена. С това ли ще ме биеш, бе? Извинявайте, че леко си... аз не си изпускам нервите, обаче... Само да не ми оцели то нещастник, че... Фак. Трябва да ям. Така. Ела, сега ти покажа на тебе кой е майстора. Неандерталец. Мама му! Мамка му, трябва да се махам. Мамка му трябва да се махам, то ще му би. Мамка му тай още един крипър. Мамка му. Крава, крава. Мамка му. Фак, тук навсякъде ли има зомбита, бе? Очакваш да се бия с едно. Ама не с повече, да кажем. Така. Сега трябва да осигуря. Така че да не може... да не могат да се качват. Yes. Той умра директно. Това е много интересен епизод, за вас не знам. Откъде? Holy shit! Умирам. Много лошо. Умирам. Няма да умра. И yes. Няма да умра. Къде ми е къщата? Къде ми е къщата? Изгубих си къщата. Holy shit, Те се махат от мен. Овци, елате, бе, нещастници. Аз баш вас ви търсих. Без вас не мога да заспя, бе. Така, добре, няма зомбите близо до мен. Нещастник, привличаш зомбите и ще бия.
Систем, че този някъде близо до мен. Аха, да, ама не. Няма да се дам без бой, бе, смешник. Ще бегам, където трябваше бегам. Ще си измъквам весел. Омага! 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 Той иска ръкалите! Омага! Омага! Надявам се да тук някъде да ми е дома. Оу, много сложно ми стана бегането. Омага, тук те направо ми разказах играта. Така, поемам да си поема леко въздух. Мисля, че тук ми... Holy shit, не ми е тук къщата. Къде ми е дома? Къде ми е дома? Къде ми е дома? Къде ми е дома? Нещастници, те се качват по мене. Лошото е, че не мога да си намеря... О. Зомби виледжер. Такъв много искам да срещна. Добре, къде ми е дома по дяволите? Обаче хубавото е, че вече става сутрин. Но аз нямам с какво се бия. Нямам... Кеф ли ти е сега да изгараш, бе? Кеф ли ти, бе? Кеф ли ти, бе? Кеф ли ти, бе? Колко интересна борба ми се очерта. Не, само да не умира. Оу, е. Толкова много храна. Не съм виждал отдавна. Мисля, че това е мухлясо, но все пак. Нали си много на вид да се биеме, бе, на вид си. What the fuck? Какво това прасе, между другото? Обикновено. Беше много на вид да се бием и се сбихме и го убих. Каква пародия. И най-якото е, че... Омага, това е най-якото нещо, което съм виждал. Омага. Трахо, взема меча. Добре, как да... Ако не видяхте, не знам дали видяхте, то неандерталец беше с... Ако почва го целя с... Отивам да си направя оръжие. Отивам да си направя оръжие просто. Няма как. Той имаше златна броня. Няма как да не... Просто да не се възползвам от случай, да не си направя меча, ходя да го убия. Просто ще е наказание, ако не го направя. Няма как да го изпусна. Така. Така. Крафтинг тейбъла. Сега вече си взех. Значи, този епизод се надявам доста да ви харесва. Аз в момента доста се грижа да стане хубав. Извинете, обаче просто трябваше за малко да се извикам на съседите ми от другата стая, защото ме викаха за нещо. Не че съм ходил, но просто бях там. Значи, доста... той като е с златна броня. Да, той го няма. Как се очертава да го убие, като е с златна броня? Много ми е интересно. Защото тя не държи толкова, обаче все пак това е дървен меч. Добре, ела тука! Да ти изям! След малко им ще направя фул ретард. Много се дразням. В момента вече снимам сигурно доста време.
Не знам, и трябва да си отида до къщата, защото просто в този епизод няма как да... Няма как да развивам нищо, защото вече са доста дълъг. А пък и аз трябва да си намеря къщата, все пак, защото не знам къде е. Нямам храна, нямам нищо. Да, дори храна нямам. Найс. Много, това ми е един от най-ужасните сървайвали, които съм играл. В момента дори не знам на къде трябва да ходя. Което е много лошо. Защото... О, крави. От това ще се наям вече. Не мога... Ауч. Кол. Сега вече паднах. Паднали ме. Ще ги избия всичките. После нищо ще няма да имам добитък, ама ще се преместя по-на юг, където изгрява слънцето. Плюс дали в Майнкрафт слънцето изгрява от юг? Много ми е чудно. Ще го направим някой пъти това проучване. Ама не този път, защото съм някъде да си направя компас, разбира се. Яйце. Ще си правим омлет. Доста храна набавих. Да, доста. 2 яйца и... Абе, те тъпите крави, ако не са ми дали пържоли... Няма... Чакай, ще ги убия, но аз вече съм ги убил. Добре, къде ми е къщата? Къде ми е къщата просто? Къде живея? Един много странен въпрос. Къде живея? Така, отивам да си взема кол. За да може следователно... Яйце! За да може следователно да си направя... Също първо трябва да си направя някои други работи. Вземам си кол, пека си ядене и почвам да търся, но най-вероятно ще стане в другия епизод. Мисля, че излиза от другата страна. Така, да почваме да копаем. Само, че това ще го сложим и тук и така. Махаме и тези двете работи. Много интересно се очертава да бъде този survival от тук нататък. Щом не мога да си намеря къщата, аз ще намеря в другия епизод. Този епизод само ще... В този епизод просто сега ще си стопля храна и ще се наям. Само това ще бъде. Надявам се да ви е харесало епизода. И тъй като, както от началото на епизода казах, вече Brutal TV имат профил в YouTube и вече оттам ще качат по-големите клипове. Абонирайте за профилът им там. Те са големи пичове, също сега съм от тях и аз следователно аз трябва да съм голям пич, обаче аз се уважавам леко. Но няма значение, надявам се клип ще ви харесва. Абонирайте за профилът им в YouTube, както току-що казах, както и за този в VBOX. Също няма страница в Facebook, но след като имате те харесите, след като си я правят. Надявам се клип ще ви харесва. Довиждане от мен Nexus, очаквайте следващия survival епизод в събота. И чао от мен, довиждане!